Вижте, промашене на номер 13, Мирович, първо за състезателя и първо отбор. Вижте, че на
točky se začnou. Yeah!
получив 18. Вторият също 19.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
65. Thank you.
личното назначение, Тодоров, четвърто лично назначение и първо отбор. Нагруев, четвърто лично нарушение и второ отбор.
Η Τουρκία στόχο της Σύνοδος είναι... Thank you.